Да, хора, днеска снимам в сървъра. Бързо, че ме уби, бе. По-силен. Абе, силен той. Ти ма ще го килим. Ние сме пълен обари. Не сме. Ще, ние... Ти ма преди малко не мога да убием един, дето само гълтеше чебок. Той само да гълта енчант на чебок. Какво искаш? Да го убием от начало. Давай, знам, че можеш. Уау. Сорка, хора. Сега ще стане гадно качество. Ужасно гадно. Много гадно. Прекалено гадно. Що? Аз ще отдадах на нормален пак. Още ли снимаш клипа? Аз сега го почнах. Ама то сега снимаме ли? Да бе, сега си... Покажи ма колко съм красив. Покажи ма, обърни се, бе. Бе. Чакай, не бе, гледай сега. Малко стриптиз. Бе, болеца. Много гачик в бака. Хора, никога не се занимайте с хостера. Защото е много голям маняк. Аре, идвай Ларп гора, този да го убием. Вече их забрах кощака. Идвай Ларп гора. Неща, не ми са кой Ларп гора, ходи ми са Ларп. Аре, ще го убием, бе. Пати Ларп гора, бе. Ларп гора, ето го, айде, бързо. Аз го търся, ето го няма никакъв. Ето го. Ето го, шматка гъна. Абе, не мога да бе, без енче и полки са ме. Това е главният месец, тук само... Тук не знам дали ще правя поредица. Не знам, с мен не мога ги правиш, разбира се. Да. Чек. Зависи, ако сървъра е сериозен, ще правя поредица. Аре, ако събера 30 гледания, ще продължа поредицата. Ти мога да събереш 1000. Що е до... чек. Според тебе, знака колко гледане има? Аз не го харесвам това. Знака. То от моя град. Знака? Да бе, от Ямбол. Добре, знака. Ако гледаш това, искам да ти кажа нещо. Не струваш. Що е, пиче? Всеки си има стил, например, мен е горе-долу макет в знака. Добре, мен макет Zero, геймплей гайз, бандата, човек дет снимат. Дори един път за малко аз спечеля премиум акаунт, ама въобще не го спечелих. Казаха първия път казаха. Ай малко PvP да покажем на хората. Какво? Ай малко PvP да покажем на хората. Не двамата, моля това, не ми го причиняй. Пък ли? Добре, ела на ларпова клетка. Аз съм слаб. Да, слаб си. Ти си слаб, колкото да не казвам. Да бе, ти си слаб, да. Ти си слаб, друг път си слаб. Как лагна човек. Ларп, кой беше? Пълпа клетка. Дай ми пълпа само. Не, пълпа клетка, там никой няма, тук никой не знае, че сме. Няма да дойде. Ларп? Теренце е клетка. Това нещо не го знам. Ако умира някой от нас двама, така, например, сега ако ще умираш, кажи ме. Окей, защото съм пълен с енче полки. Почваме. Чакай, малко сега че... Нуп. Аз не съм бил с новия деца бият с тебе. Ти си нагълтал с бомбони. Нали? Познах ли? Не, аз съм без енче полки. Да. Аре бе, не мога да удраме. Не знам. Как лагна? Лагна. Аз ако те вкарам в лавата, не мога да излезеш половин час. Абе, чех, стига бе, ти си като нобувайте бе. Какво е? Просто имам умения с лъка. Бот. Само ботовете стрелят и с лъка бе. Да, ма те отсевам, нали ти взимам демидж. Аз так въобще въобще нищо не ми взимаш. Само не ти чупя сета. Чупаш ли го? Бай, да бе. О май гаш, човек. Ай би са с мечове бе, но бар. Бе, ще ме вземеш, ще ме убиеш. Човек,
Дой не е честно, че аз нямам лък, ти имаш и съби с лък. Еми, какво да направя, да си взел? Да си взел. Ти си нубар, колкото... Дали, Колкото да си имаме добрича. Нали той сега е тук за клипа? Колкото играя в футбол, колкото играя в футбол. Той е само за кеп, нали, смисъл за шегата. Нали не се караме наистина. Да. Молеца, нападай! Ей, курвар. Чекай. Абе, Умирам! Заболява ръката от табия. Заболява ръката от табия. защото не съм много лесен, на. Защото си бот. Е, малко бате, молеца. Ти се нарича нубар, хора. Хора, ако гледате този клип... Боже! Шмачо! Чекай! А човек, спри се, бе, дразниш ма. Спри! Какво ти спирам, бе? Не, спри да покажа на хората. Ще ми махаш ти. Хора, чакай! Спри да покажа нещо на хората, чакай. Ева. Вижте го, човек, целият стрели. Мачо! Вижте, дори една... Абе, човек! Човек, като нубарите си, бе! Нубарите ка... Бе, човек, не съм много задразнен. Не съм, много ме задразни. Много. Зато по-добре си казва и молитвата. Ама малко по-бързичко молета. Чакай, стоп. Какво ти стоп, бе? Чакай, че ми щупи това, бе. Кой ми пука? Чек, внимавай. Ще се го върна много мощно, нали знаеш? Чакай да отида малко, чакай, бе. Не, няма такива малко да отиш. Няма само... Нали знаеш, че аз се дадах всичките сетове? Да. Ама, какво са, бе? Такъв е живота, човек. Боиш, чакай само да отида си взема сета и пак едвам, бе. Ама, човек, дали той е бе? Каквото свърши, чакай, ние за клипа го правим, човек. Да, бе, човек. Ние забравихме, аре, стоп. Да, чакай само да отида. И на тебе ли се щупи нещо? Да. Не, виквит сме. Аз заето и съм си подготвил още едно. Да, пак аз не. Ай, гъга. Ами яко беше, ко. Чакай. Гледай сега. Да знам, аре да покажем някой ларп. Ларп джумпа. Да, сега ще чакай, вече да се взема бутушки. Ако има ларп джумп. Някъде тук няма ли такова, бе? Аз съм си подготвил една кола до мен, ако жания. Имаш ли още едни такива панталонки? Чай, сега ще кажам. Да, имаш, дай ми. Нямам. Имаш, видях ти инвентарите. Да, бе, имам, ама не са енчантнати. Не трябваш да натискам инвентар. Седам съм с репай на работите. Тук на един го тролвахме. Да, но този клип мисля да е горе-долу дълъг. Горе-долу казвам, не. Имам флай, добре. Да го направим, защото аз мога да съм. Хора, да знаете, сега снимаме клипа към 12 часа вече. Да, топс. Минделя. И някой ден може да снимаме клип в един друг сервер, който аз съм админ, той пак е ютубър. Да, аз навсякъде съм ютубър. Един има пред мен, който е невидим, сега съм го бия. Къде си? Не, нищо. Къде си, ако ще помогна? Нищо, бе, нищо. Аз съм варп енчант. Между другото, кой е на първо място? Аз. Ти ли? Да, аз съм с 30 кила. С 30 кила, бе, човек! Сорка. Не ме удряй. Дръпни се оттам, искам да пробвам нещо. Чай малко. Ако те хитна сорка. Сега я оцелих ли го? Да, разбира се. Дай един лък. Копни го. Как? Да, бе, ти пак нямаш геймот. Кажи му да ме направи ютубър. Сега снимам клип. Ти не си. Кажи му да ме направи, бе. Майко, само вижте ми парите. Давам баланс, гледайте какво става. Ще го видиш по клипа колко пари имам. Чакай малко сега. Да покажам ларповите и спирам клипа. Може някой клип. Значи ларп енчант го видяхте, ларп евент.
плейлинк е на последно място. Значи тук ивент ще има само при 10 юзера. Тук няма превиша, значи тук те отгоре ги пускат, те са едни диспенсъри сега. А ако мотани тела, много е гано. На мене ли? Не ми звъни чива. На варп. Аз ще дали има някой на варп опа. Само един паяк. Това е трудно предизвикателство. Ох, убий го! Затворил на то, който звъни, бе. Кой ми звъня? Ами, чува се. Никой не ми Хора, звъня. ако ме помислите за луд, да знаете, аз не съм луд. Аз съм красив. Дай ми печка, дай ми знак. Аз съм гроба ми маняк. Стига. Хело. Кому се виждам даже на този warp? Warp, арли warp. Warp free. Тук са безплатни. То ти е спална, де? Той има дъма брони безплатни. Да, между другото има... И мечове. И после там, ако имате много пари, отидете на Warp Enchant и там имате билки, може да си ги енчантните. И аз си имам много пари, имам много пари. Добре, чакай сега, тихо. То аз си ги дадах всичките. Не, да. Но Откъде е толкова пари, бе? Какъв си бил преди? Ютубър. Омега ще видя откъде ги събра. Дадаха ми ги. Аз преди се трудех, събирам пари, сега не знам как ги изхарча. Ти изхарчи ли? Не. Въобще не съм ги мръднал. Спич. Ох, само ми пращат съобщения. Еми, от и се чувате. Ами, никой не ми звъня. Не, да, то и от и може. Абе, че изключи стела. Направо прецакваш спалната е. Нищо не цакам. Аз пак прецакваш спална носната, бе. Ти го каза. Омага някой прицаква спална тук, виж. Не прецаква спална. Ми пуснала е лава. Да, ама той нищо не направи на лавата. Ай на баня. И аз ще на легендърка и влезе на банята. Къде, бе? А, да. Оф, пак ли ми се включи, бе? Нека бъде мазохист. Ай, между другото вече съм крипи, веном. Да, бе, аз това не ме интересува сигурно. Баня. Чакай да уча да се изкъпя. Аз отивам при леко топлата вода. О, да. Яма снимай, бе. Аз съм ония красавец, дето се къпи там отгоре. О, да. Басейн. Айде сега ще играем PvP, дами и господа. С кой? С някакъв дейт ще щит. Лагва, да. То въобще не лагва. Не, бе, не делай! Това не мога биеме. Не са. Айде, бе. Аз ще го направя ден за всеки случай. Аз убих някакъв ксайдо, между другото. Не мога бием. Миндел, медяля. Няма да използвам лош език. Ти нищо не снимаш. А той изчезна. А така. То D44 бъгна и не мога го бием.
Има на спона. Се искаш да чиш на спона? Не, ела тук по-нас. Ела по-насам. Не, нищо. Ай, дай. Лека. Пичаги. Няма. От сега се лечи, че е мангал. Добре хора. Това Да. беше... може да също Да, играем нищо не чухте, да. Тук нищо не казах, просто говорих за един друг. И то, преди деца говорихме с него. Ако въобще чухте какво казах, браво на враз, ако някой не е чул, дори и онера, ако не е чул, направо го поздравявам, давам му 5 кинта, утре ще му платя. Ай, бай. И това ще е края на този епизод. Ще гледаш ли клипа? Да, разбира се. И надявам се клипа ви е харесал, както знаете вече съм съсновник, creepyven.bg. И Надявам се клипа да ви е просто харесал и... Ай, чао! И... Чао!